Здравейте! Връщам се аз от изпращане на пратки и искам да ви покажа отново какво се майстори при нас. Така, гледайте сега. Най-новото приспособление. Я кажи какво правиш? Режа микротрава. Микротрава? Да, това е микротрава за капко. Вижте, погледнете тук на столчето. Он до тук работи. Това е невероятно. Това ми е мирулката, бе. Мирулката. Това ми е мирулката. Определени сантиметри. Ето тук си имам държач, съм си заварил. Ето, цак, готово. Макарата, вижте как хубаво съм е залепил за стола с кашонче. Так, хоп. Абе, невероятна работа, просто какво да ви кажа. Технологи. Ако желаете акъл, какво да сглобите или нещо се чудите как да го приспособите, ние сме хората, в частност Хаджи Нейно. Срещу заплащане, разбира се. Инженер Хаджи Нейно. Инженер, извинете, да, той в действителност е инженер, да. Трябва да не се обиждаме. Хайде. Хората, които са... Иска да продължим да снимаме видеото, за да може да покажем какво, видите ли, за какво е това, за какво служи. Айде обясни. Това не е октопод. Снима отдалеч, не е октопод. Това са 4 микроколчета. 4 микроколчета с тръбата. Тук имаме един четворен разклонител, който ще го боднем после на един капко-образовател и ще захраним една цяла саксия. Ще и капи в 4 точки. За по-добро здраве. Красота! За по-добро здраве и жизнен цикъл на нашите боровинки. Айде, чао! Значи, не знам, след 5-6 година вече заедно, 2021, значи това са 4 години боровинковата ферма и все още не мога да го накарам да говори той по-високо, хора. Но след 4 години, може би още 4, ще имаме по-високо обяснение на тези високотехнологични образования. Може да ползваме микрофоните, като снимаме, виж една по-ростро. По принцип може да ползваме микрофоните, но те никога не са в нас, когато снимаме. Айде, бай!